Така. Добре. Ми радваме се да бъдем тук. И сега ще започнем с Божието Слово. Аз отивам към Словото, за да не приказвам много настрани. Да се помолим малко, Господи, молим Те за Твоето откровение и мъдрост да ни дадеш. Изпращай Словото си, изцелявай и освобождай от нямите, в които лежат хората. Молим Те, Господи, за духовен пробив да дадеш в Чикаго и в Америка, тук сред нашите братя и сестри. Ти знаеш нуждите на всеки един, знаеш нуждите и на църквите. И Те молим също и за това да снабдяваш работа според волята си на всеки един, да имат достатъчно за семействата си, за Божието дело и да имат, Господи, достатъчно и време за Бога. Амин. Добре, значи сега ще започнем. Аз тази сутрин започнах да говоря по въпроса за Божието Слово и Божия Дух в предишната църква. И започнах с стих от Ефесяните 6 глава. Ефесяни 6 глава, 10 стих, където се казва: най-сетне заяквайте в Господа. Най-после заяквайте в Господа, т.е. в Духа, защото Господ е Духът. Заяквайте, духовно заякване, заяквайте в Господа, който е Духа, и в силата на Неговото могъщество. Така че това, което Господ ни заповядва в този стих, е да заякваме, с други думи, не иска да бъдем слаби. И говори за това, че трябва да се облечеме в цялото Божие оръжие, следващия стих. Значи има нещо такова като Божия сила, има нещо такова като Божие оръжие, което християнина може да облече, а може и да не облече. А ако облече оръжието, ще е силен, ако не го облече, ще е слаб. И все ще е християнин. Но когато е без оръжието, християнина се оплаква и казва: какво ми се случва? Защо ми се случва? Господ не вижда ли? Проблема е, че Господ е снабдил оръжието и вижда, обаче ние не виждаме, че Той ни е дал оръжие, което трябва да се облече. Трябва да се сложи. Ефесяни 6 глава, това оръжие трябва да го сложим. Ако не го сложим, то не е ефективно. Както Библията, ако стои на библиотеката, аз като служих в факултета, 9 години съм служил там, нали, там с Божията помощ започнахме църквата в квартал факултета, която сега Илия Панов пастирува. И като започнахме и като им говорих за това, че трябва да, нали, какво им казах всъщност? За Библията, че не трябва да стои нещо за библиотеката, им казах. Не, говорихме за това, че трябва да има библиотека в църквата, точно така. Трябва да направим библиотека в църквата и хората мислиха, че ще купуваме секция. Това беше мисленето. Думата библиотека беше свързана с секция, не с книги. Просто такова нещо като книги няма. Или секция купуваш, или не. Или канапе купуваш, или не. Това е, нали, един съвременен начин на мислене. Обаче искахме да направим библиотека с книги, за да може хората да четат. Добре. Да, в този смисъл искам да ви кажа, че трябва Библията да не бъде на библиотеката, нали, т.е. в секцията, а Библията трябва да бъде къде? В сърцето. И къде другаде? В устата. Има две места, на които Божието Слово трябва да присъства, ако искаме да имаме победа в живота. Първото място е сърцето, второто място е устата. Според Римляни 10 глава 9 и 10 стих, с вяра, със сърце вярва човек. Със сърце вярва човек и се оправдава. С уста прави изповед и се спасява. И това става въпрос за Божието Слово. Така че Словото не е толкова трудно. Трябва да го поставим на две места. Да излезе от секцията, от библиотеката, и да влезне в сърцето и в устата. И като влезне в сърцето, то отива на устата. Като иде на устата, отива и на делата. И когато
докато се обърнеш, започваш да виждаш Божиите чудеса в живота си. Така, като говорим за оръжията на Бога, трябва постепенно да започнем да търсим начин. Имайте в предвид, че дявола може да ви се обади, така че по телефон, за да отклони вниманието ви от Божието Слово. Така че не му обръщайте внимание. Аз им казвам на хората, че дявол може да се обади, ама не, че самия дявол ще се обади. Той просто ще потикне някой невинен човек да се обади. Абе, просто реших да ти се обада, чудих се какво да правя. Нали? И се сетих за теб. Да ти се обадя точно в този момент, в който слушаш Божието Слово. За да може да го изпуснеш Словото. Така, като говорим за Божиите оръжия, значи трябва да разберем, че Господ не само иска да минеме през Неговата болница, Той е приготвил болница за нас. Неговите рани ние се изцелихме. Притчи 4 глава 20 до 23 стих какво казва? Защото Словото е живот за тия, които го намират, и здраве, лекарство, изцеление за цялото им тяло. Амин. Нали? Значи Господ е предвидил лекарство за нас. Значи има болести. Понесъл е болестите ни на кръста, значи има болести. Понесъл е проклятието, Галатяни 3.13, значи има такова нещо и като проклятие. Понесъл е смъртта, знаете, че има смърт, това вече добре го знаете. Нали? Има грях, понесъл и греха. С други думи, ние имаме нужда да минем през тая болница. За изцеление, за освобождение, за прощение, за очистване, за да можем да оздравеем. Както казва на английски, нали, му казват be made whole, нали? Бъди изцелен, цял. И ние на български го казваме изцеление. Тоест, си наполовинка разкъсан и Господ те прави цял. Да бъдем цялостни, изцелени. Така, това е процеса на изцелението. И всеки трябва да мине през този процес. Проблема е, че в повечето случаи ние като християни трудно излизаме от процеса на изцеление. Като че ли минава живота все в този процес. Борба с болестите, борба с проблемите, борба с грижите, борба с семейството, проблемите и работата и така нататък. И не се стига до следващия етап, в който Господ казва, аз искам да ви направя войници. Да бъдете армия. Не само да минем през болницата, но да влезем и в армията. Но болните не ги пращат в армията. Като ги видят, че са болни, не ги пращат в армията. Значи, за да влезеш в армията, трябва да си здрав, трябва да си изцелен. Трябва да си минал през този процес. Но целта не е просто да бъдем здрави. Целта е да влезнем в тази армия и да воюваме. Господ приготвя армия. Виждате, целият Стар Завет говори за войни. Давид, който е поет с китара, с банджо, с това, с арфата. Поета с арфа, обаче поета с арфа, както го гледате Давидко, хваща мечката и я разкъсва. Хваща лъва и му разчеква устата. Малкият Давидко с арфичката. Значи той е военен мъж. Отива, среща се с Голиат и на срещата му пуква черепа. Значи той знае как да воюва, Давид. Елисей, пророк Елисей, какво каза пророчеството? Помажи този и Елисей. Той е цар, оня цар, този цар на Израел, този цар на Сирия и помажи, вика Елисей за пророк. Който избегне първия цар, втория ще го убие. Който избегне втория, Елисей ще го убие. Нашия пророк Елисей не се шегувал.
Божието Слово казва, че който избяга от първите от царете, Елисей ще го убие. И ние знаем, че днеска ние не убиваме хора, защото това е грях. Библията пише, че да не убиваш, обаче ние сме тия, които воюваме срещу духовни сили на нечестието. В Ефесяни 6 глава 12 стих казва, защото нашата война, на английския война, на български борба, ме ми харесва война повече. Нашата война не е срещу кръв и плът, не е срещу хора, но е с духовни сили на нечестието, с духовни личности. Значи се оказва, че ние имаме война, приятели. Според Ефесяни 6:12. И тогава някой ще каже, брат, ама той Исус спечели войната, спечели битката, халелуя, няма нужда да воюваме. Проблема е, че нещата са, пак казах, днеска сутринта казах, не едно, а са две. Трябва да се научим да броим до две, не до едно. Защото има две неща. Едното е делото на Исус на кръста, което е съвършено и в него няма проблем. Второто обаче е нашето дело, възоснова на неговото дело, което има проблем. Защото ако неговото дело е съвършено, а резултатите са несъвършени, проблема не е в неговото дело, проблема е в нашето дело, което се основава на неговото дело. Пример ще ви дам. Христос проля кръвта си за спасение на целия свят без изключение. Всяка една душа. И в същото време едно много малко количество хора отива на небето. Болшинството от хората отиват в ада. Ежедневно. Много хора умират и отиват в ада. Това не е, проблема не е в делото на Христос. Проблема е в нашето дело. Че ние стоим и чакаме. Стоим и чакаме, трябва да проповядваме това слово на Евангелието, за да може да се спасат повече и повече души. Проблема е също и в тези, които не щат да приемат Евангелието. Защото те сами определят своята участ. Не, че неговото дело е несъвършено, ами онова, което... Нашата реакция на неговото дело, ако не е добра, тогава резултата е лош. Същото нещо, ние можем да го видим в Евреите 12 глава. Можете да видите там, когато Бог назначава празника Пасха, Пасовър, нали? Пасха, празника, и казва, трябва да всеки да вземе по едно агне без недостатък и така нататък. Трябва да се заколи в дома това агне, да се изяде месото печено, а в същото време кръвта да се събере в един лиген и да се намажат портите на вратата. И това, което казва Господ, когато мине погубителя, да дестройер, разрушителя, убиеца, когато мине, всяко семейство, на което не намери кръв, ще има убит първороден. А ако намери кръв по the doorpost, нали? Ако намери кръв на праговете, тогава няма да убие. И интересно е, египтяните не са използвали кръвта на агнето. Обаче, ако някой израелтянин не е използвал кръвта на агнето и казва, аз съм израелтянин, мене смъртта няма удари, ние сме повече от победители, но не приложи кръвта, смъртта ще го намери. Ще намери домът му. И затова днес много хора казват, ма как може на християнин да се случи такова нещо? Ма нали са вярващи, бе, брат? Нали са християни? Хората не разбират, че всъщност това да пишеш думата християнин не те спасява. Иска се да се погледне сериозно на този въпрос, защото по този начин, когато ние не разбираме духовната реалност, всъщност съблазняваме себе си, съблазняваме и другите. Защото имаме очаквания към Бога, които не са оправдани. Ние, ставайки християни, сключваме завет с Бога. Завет, който е договор. Който е двустранен договор. Едно време го учихме в института. Има, нали, сделки едностранни такива. Има обаче
двустранен договор. От една страна Бог подписва договора с кръв, с кръвта на своя син. Договор е подписан, но ако от нашата страна договора не е разписан, той е невалиден. Защото е двустранен, не е едностранен. На много хора договора им не е разписан. Не от Бога. Бог го разписа преди 2000 години. От нас не е разписан. Докато не го разпишем, договора не влиза в сила. Така че не можем да очакваме онова, което пише в Библията, да бъде валидно в живота ни, ако ние не сме го разписали този договор. И той се разписва чрез вяра в сърцето, изповед на устата, водно кръщение. Нали? Това е разписване на този договор от нашата страна. Това е нашия подпис. Така че вече разписан договора, той влиза в сила. Добре. Както виждате, при пасхалното агне имаше два момента. Две отделни стъпки. Едната е заколване на агнето, другата е прилагането на кръвта върху праговете. Заколването на агнето, нали, според 2 Коринтияни, се казва, че Христос е нашето пасхално агне. Тоест, онова, което четеме там в 12 глава на Изход, кореспондира с Исус Христос в Новия Завет. Той е Божието агне, което носи греха на света. Той е заклано кога? На кръста. Кръста е заколването на Божието агне Исус Христос. Обаче, докато кръвта е в лигена, не върши работа. Всеки лично трябва да вземе тази кръв и да я приложи върху своите прагове. С исоп. Исопа е вяра. Образ на вяра. Трябва да се приложи с вяра. Евреите, 11 глава, 28 стих, казва, че чрез вяра Моисей празнува Пасхата. Чрез вяра го направи Моисей. Той празнува Пасхата, за да може да не се докосне до тях онзи, който погубваше първородните. Забележете, че прилагането на кръвта правеше такава защита, че този дух на разрушение и смърт не можеше да докосне първородните. И това е било кръв на животно. Колко повече днес кръвта на Божия агнец ще пази нас и домовете ни от разрушение и смърт. Но трябва да се приложи. Тогава се е прилагал с исоп, днес как се прилага? Откровение на Йоан, 12 глава, 11 стих. Те го победиха дявола чрез кръвта на агнето, ето го. И словото трябва да се каже, трябва да се говори какво той направи. Трябва да се изповяда с вяра това, което той направи. За да може да бъде приложена тази кръв в живота ни. Това е воюване. Затова ние трябва да се научим да воюваме и трябва да се научим да взимаме тези оръжия, които са ни дадени. А ако погледнете в Ефесяните 6 глава, някъде в 16 стих, на български го казват, освен всичко друго, вземете вярата за щит. Но аз го харесвам в King James повече, в английския, казва above all, защото не е освен всичко, ами над всичко друго. Това променя нещата. Вярата е над всичко друго. Над всичко друго вземете щита на вярата. Даже не се казва вярата за щит, а щитът на вярата, защото аз вярвам, че щита на вярата е Божието Слово. Вземете го Божието Слово чрез вяра за защита. Да се защитаваме с Божието Слово от врага. Но това трябва да бъде чрез вяра. Тоест, ние трябва да знаем как да воюваме, да се пазим чрез вяра. И казва, вземете щита на вярата, чрез който ще можете да угасите всичките огнени стрели на нечестивия. Колко от огнените стрели? Всичките. Това е обещание.
Обаче, ако вземеш щита на вярата, римляните са имали едни такива щитове, цялото тяло се скрива за щита. Той щит на вярата може да те скрие целия. Обаче трябва да го вземеш, казва. Над всичко друго. Трябва да го вземеш. Кой трябва да го вземе? Святия Дух ли да го вземе? Господ ли да го вземе? Ние трябва да го вземем. Ей, тук е проблема. Че трябва аз да го взема. А пък аз казвам, че Исус е направил всичко за мене и аз имам победата и няма нужда нищо да направя. А той казва, че аз трябва да взема оръжието. Той казва, че аз трябва да стана войник. Той казва, че аз трябва да воювам. Аз казвам, няма да имам нужда да воювам, защото той е воювал и спечелил битката. Проблема е, че когато той воюва с дявола и спечели битката, той каза, че абсолютно съвършено всичко е завършено. Което означава, че неговото дело няма никакъв недостатък и абсолютно съвършено завършено. На нас неговата победа ни дава пълната 100% възможност да живеем в победа. Обаче не означава, че ще живеем в победа. Това е необходимо, но не задължително, недостатъчно условие. Защото се включва нашата воля и нашето действие. Както казва Яков 2.26, вяра без дела, значи вяра минус на, по математика дела, равно на нула. Значи равно на нищо. Мъртва. Вяра плюс дела равно на благословение и чудо в живота ти. Но трябва да има действието от нашата страна. Така че нашата част не трябва да я забравяме. Защото ако погледнете в Деяния на апостолите, апостолите не легнаха да кажат, ами той Господ свърши всичко, няма нужда нищо да правиме. Ние ги виждаме, че не се спират. Павел казва, аз работих повече от всички други. Но не аз, а Божията благодат, която беше в мене и действаше чрез мене. Тоест той не казва, той свърши всичко и аз повече нищо няма да правя. Нали? Той напротив каза, той свърши всичко и защото свърши всичко, тази благодат ще действа чрез мене и аз ще действам. Аз вече, моите ръце са негови ръце, моите крака са негови крака, моите уста са негови уста и Бог ще действа чрез мене, чрез своя дух. Та едното от оръжията, казахме, това е вярата. Вярата според Ефесяни 6.16 и вие знаете добре, че Исус ни каза, че ако имаме вяра, какво можем да правим? Можем да местим планините. Можем да местим планините. Значи това е окуражително. Друго оръжие, това е името на Исус. Името на Исус се свързва с власт. Ексусия. Името на Исус ни дава власт. Името е като чин в армията. Исус има най-високия чин. Най-високото име. Името, което е над всяко друго име. Когато ние използваме това име, трябва да го използваме с вяра. Не като синовете на Скева. Синовете на Скева използват името, защото Павел го използва. Не става по косвен начин. В името на Исус, когато Павел проповядва, ви заповядваме излез. Бе, ние Исус го признаваме, казват демоните. Демоните го казват, почват да говорят. Павел го знаем, много белини прави. Ма вие кои сте? Не знаеме за вас нищо. Ей, като ги подбраха седемте братя, демоните чрез един човек прибиха ги, разкъсаха им дрехите, ранени и голи се прибраха. Но живи, слава на Бога. Обаче един срещу седем. Това направо прилича на тия филми на този, как си казваш? Брусли. Нали?
И това е демон. Това е демоничен бой, изядоха. Така че искам да ви кажа, че в името на Исус се използва, обаче трябва да се използва с вяра. Деяния, 3 глава, знаете, Куция, роден човек, пред портата, красната порта, Петър и Йоанна се спря. В името на Исуса Христа ти казвам, стани и ходи. Какво стана? Обаче той стана. Ама ние го направим и стане ли? Е въпроса. Защо е, брат, така се получава? Те казаха в името на Исуса Христа и ние казваме в името на Исуса Христа. При него стана, при нас не стана. Защо така става? Защото 16 стих той обяснява. Неговото име, чрез вяра в неговото име, даде на този човек това съвършено здраве. Неговото име, ама как? Чрез вяра в неговото име. Тоест, това, което прави връзката, това, което прави авторитета и властта валидни са, е вярата. Вяра в неговото име. Така че името му действа чрез вяра. А това означава да отидем в Ефесяните 1 глава, 2 глава, да изучаваме и да видим властта и авторитета, който ни е даден. Да разбереме Исус къде се намира в духовния свят. Ние къде се намираме в духовния свят? Седнали от дясната страна на Отца в Христа Исуса, далеч по-горе от всяко началство и власт и сила. Да отидем в 6 глава да видим, че ние воюваме срещу началство и власти в небесни места. Имаме врагове, срещу които ние трябва да воюваме. И да вземем това име и да го използваме с власт. Тук въпросът не е колко пъти ще кажем в името на Исус, въпросът е как ще го кажем, с какво сърце. По същия начин Исус каза за планината. Имайте вяра в Бога, казва. Имайте вярата на Бога. Имайте вярата от Бога. Защото истина ви казвам, това е Марк 11:22-24. Ако рече някой на тази планина, рече на тая планина, вижте какво каза той, той рече на планината. Значи, за да стане нещо, трябва да се рече нещо. Ако рече някой на тази планина, вдигни се и се хвърли в морето. Ама пак, брате, рекох, не става. Обаче тук добавя, и не се усъмни къде сърцето си, но повярва. Значи, не се усъмни, но повярва. Ето ги. Съмнение или вяра? Не се усъмни в сърцето си, но повярва. В какво? Че това, което казва, кой? Аз казвам. И вярвам в това, което казвам. И повярва, че това, което казва, се сбъдва, ще му бъде. Трябва да вярваш думите, които говориш. Много интересно Смит Уигълсуърт. Ние като християни понякога и случайни неща дават резултати. За нас случайни. Смит Уигълсуърт един път така проповядва на една служба, нали, там има такива едни високи подиуми, е така, с амвона напред, и той проповядва и размахва ръце и проповядва. Както проповядва и като загубил равновесие и пада. Той близо 2 метра височина, пада долу и както пада с кръка си, като ритва такова инвалид. Като го ритва инвалида и всички вау, инвалида. И инвалида като хуква да тича, каза слава на Исус, аз съм изцелен. Та дори когато сбърка, пак върши Божията работа. И понякога, дец вика, без да искаш, може да кажеш някоя дума и Господ да използва да... За тебе без да иска, Господ може да я казва без нарочно да ти я дава да я кажеш. Аз затова обръщам внимание и на грешките. Някой път сбъркам уж нещо, то се окаже верно. Е, сега като бяхме в това, в Хюстън, кога ще идваш, брате? 6 часа. А аз идвам колко? 1 часа пристигаме.
И то ба 6 часа наистина бях готов, за да ме вземат. Без да искам. Оказвам 6 часа. Даже в самолета викам, мими, аз ги обърках хората. Бе. А то добре, че ги обърках. Както и да е, значи можеме името на Исус с вяра да използваме. Говорихме сутринта за Святия Дух. Кръвта на Исус. Победата. Кръвта на Исус, както казахме, кръвния завет, то е договор с Бога, но в същото време кръвния завет е и завещание. Завещанието влиза в сила след смъртта на завещателя. Завещателя умря чрез Исуса Христа. Неговата кръв е тази, която е доказателство, че завещанието влиза в сила и чрез кръвта му завещанието влиза в сила в нашия живот. Така че кръвта на Исуса е всъщност основата на всичко, което имаме. Например, сега ще се молиме след това за изцеление. Причината, поради която някои ще бъдат изцелени днес, причината, поради която ще бъдат изцелени, не е, че ще се молим днес или че защото някой по-помазан от друг или нещо друго. Нали? Причината за изцелението е, че в неговите рани преди 2000 години ние сме изцелени и че в кръвния завет е включено както прощението на всичките ни грехове, така и изцелението на всичките ни болести. Както и пастора прочете, той прощава колко от беззаконията ми? Всичките. Това значи 100%. И той изцелява колко от болестите ми? Всичките. Значи, основата за моето изцеление не е нещо, което ще направим сега. Основата за изцелението е нещо, което е направено преди 2000 години на кръст. С други думи, ние имаме законно право да получим това изцеление. Хората, които живеят в проклятие, нали, то тук има и проблеми в днешно време, кой вярва, кой не вярва, че има проклятие, нали, има хора, които смятат, че всичко е решено вече. Защо? Защото Исус понесе проклятието ни на кръст. Разбира се, слава на Бога, Той ни изкупи. Галатяни 3.13. Ама нали трябва да го приложим? Как ще стане без прилагане? Ами то, брат, аз като приех Исус го приложих. Ми тогава, що ще се молиме за изцеление? Ти като си приел Исус, си изцелен. Няма нужда да се молим за изцеление. Няма смисъл, нали? С едно приемане на Исус всички проблеми се решиха. Ма не е така, това е заблуда. И тая заблуда върлува. Хората мислят, че с една молитва и приемам Исус Христос за мой Господ и Спасител, всички проблеми се решиха в живота им. Не е верно. Ми, нали трябва и кръщение в Святия Дух да приемеш? И него сигурно си приел тогава. И всичко е прието. И хората се чудят защо не стават нещата. Например, какъв пример да ви дам? Исус казва, тия знамения ще придружават повярвалите, не невярващите. Нали? Повярвалите. В мое име какво? Бесове ще изгонват. Какви бесове ще гониме? Нека приемат Исус Христос за Спасител, няма нужда да ги гониме. Господи Исусе, моля ти се да се вземеш в ръце. Какви са тия приказки, които говориш в Марк 16 глава? Днешната църква смята, че такова нещо няма. Разбирате ли? Той казва, тия знамения ще придружават повярвалите. В мое име бесове ще изгонват. Ние обаче днеска смятаме, че няма такова нещо. Разбирате ли? Ако го няма, защо Исус го казва? Какъв смисъл има? Значи някой бърка. И той ни дава свободата, даром, но казва, вие трябва да се молите. Какво каза на своите ученици? Проповядвайте Божието царство наближи. Болни изцелявайте. Мъртви възкресявайте. Бесове изгонвайте. Нали? Каза им какво да правят. Той им даде власт
И Господ на нас власт ни даде днес, за да вършим тая работа. Така. Така че трябва да сме наясно с това какво Христос направи на кръста за нас. Ако не сме наясно, не можем да имаме победа. Ето защо хората, например, търсят адвокати, защото адвоката знае какви са ти правата. Ние днес трябва да знаем какви са ни правата, за да можем да ги изискаме. Ние имаме права, приятели. Вдовицата в 18 глава на Лука каза: «Отдай ми правото спрямо противника ми». Тая вдовица знаеше какво да каже. Тя казва: «Аз имам права, разбираш ли?» Ние като Божии деца можете да си представите да нямаме никакви права. Трябва да си знаем правата. Божието дете какви права има, за да си ги изиска. И затова трябва да се направи разлика между обещанията в Библията, които имаме, които ги имаме в духа, и фактическото ни състояние в момента. Има разлика между обещанията и фактическото състояние. Ами брат, нали го пишеш, защо го нямам? Ето го записано, аз го нямам. Защо? Бог сигурно не знае какво говори. Но ако погледнете в Евреите 6 глава 12 стих и след това 10 глава 36 стих, много интересни неща казва. Нека да го погледнем, защото вярвам, че това ще бъде от полза на някой от вас. Нека да видим първо 6 глава, 12 стих. Да не бъдете лениви, нали, на английски slothful, да не бъдете лениви, но да подражавате на онези, които чрез вяра, или на английски казват да бъдем followers, последователи. Да не бъдем лениви, но да бъдем подражатели или последователи на онези, които чрез вяра и устояване или постоянство наследяват Божите благословения, Божите обещания. Обещаните благословения. Добре, тук каза обещаните благословения. Значи виждате какво се получава. Имаме обещани благословения. Как се наследяват? Повечето хора смятат, че това става автоматично. Не. Първо, не трябва да бъдем лениви. Т.е. трябва да бъдем активни. Faith in action. Не ленив. Така, второ, трябва да подражаваме или да бъдем последователи на онези Божии деца или служители, които ги наследяват. Има такива, примерно ето както споменах Смит Уиглсворт, нали? Има такива Божии хора, които са успели да влезат в някои неща, в които ние не сме успели още да влезем. Така, да бъдем подражатели на онези, които, или онези, които са в Библията, които са ги наследили, които чрез вяра, забележете, наследяват. Значи, първото условие за да наследиш обещанието, което го има в Библията, е вяра. Ако не се упражни вяра, нямаме законно основание да очакваме, че това обещание ни принадлежи. За да може да излезе от Библията, или за да може да слезе от небето и да влезне в моя живот, това нещо, аз трябва да упражня съответната вяра в него. Не означава, че го нямам. Имам го в духа, но за да може да се въплати в живота ми, аз трябва да упражня вяра. И не само вяра, казва, но вяра с устояване, или т.е. с постоянство. Не вяра, както казвам, морски вълни. Така, днес така, утре така. Днес така, такъв човек казва да не си мисли, че ще получи нещо от Господа. Защото е колеблив, непостоянен във всичките си пътища, на английски казва unstable. Нестабилна вяра. Вярата трябва да бъде стабилна, основана върху Словото. Тоест, за да се наследат тия обещания, ние трябва да упражним вяра, и то вяра с устояване и с постоянство. И така се, така се наследят. И ще ви обърна на 12-та, на 10-та глава, 36-ти стих, където казва, няма да видим как го казва тук, защото ви е нужно търпение, ето го сега тук,
търпение. Та като извършите Божията воля да получите обещаното. Има хора не искат да извършат Божията воля, а искат обещаното. А обаче обещанията на Бога са условни, а не са безусловни. Тоест, да извършиш Божията воля, казва, за да получиш обещаното. Да повярваш на дело и го получаваш. Така че е нужно търпението, като извършите Божията воля, да получите обещаното. И така говорим за властта в името, за силата на Святия Дух, за кръвта, победата, която имаме в кръвта на Исус. Ние имаме победа, но трябва да започнем да изучаваме какво Той направи за нас на кръста и това нещо да стане част от нас, за да може да живеем наистина в победа. Другото нещо, говорихме днес за меча на Духа Божието Слово. Меча на Духа Божието Слово, че трябва да се научим да използваме Словото на Бога като оръжие в нашия живот. Аз го казах това свидетелство, ще го повторя още един път. Имах един проблем с един съсед преди повече от 10 години. Много проблеми ми създаде, лоши неща направи и аз се нервирах. И по едно време викам се, какъв Божий човек съм аз да се нервирам от това, където светски човек ми прави, нали? Били лоши неща. И Господ из един път ме изобличи и каза ми, ти не използваш оръжието. И той идва и се развика и почне разни работи да говори. И аз застанах пред него и казах, никакво оръжие, скорено против мен, няма да успее. И аз ще победя всеки език, който се издига на съд срещу мене. Това ми е наследството като Господен слуга и правдата ми от Господа. Исаия 54:17. Като му казах това нещо на този човек, той така ме изгледа и си тръгна. И повече от 10 години съм го видял. Това беше. Викам слава на Господа. Божието слово е живо и деятелно, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни, пронизва до разделение духът и душата, ставите и мозъка и даже побеждава съседите. Халелуя! Но ето, не се сещам да използвам оръжието на Бога. И тук на едно време ми се обажда, един брат ми пише, брат, много съм закъсал. Много съм зле, много съм закъсал. Какво става, брат? Абе, вика, моя шеф, шефа му бил, там били мафиоти някакви, не ще да ми плаща, вика, 4-5 месеца заплата не ми дава, вика, аз нищо не мога да му кажа, защото вика са мафиоти, вика и ще вземат нещо да ми направят. Нали, не смея нищо да го, обаче вика, нямам пари, вика, няма какво да правя, не ми дава парите и това си е. И аз викам, брате, вземи Божието Слово и му изпрати, викам един текст месеч с Божието Слово. Той какво да му пише, аз му давам някакъв стих, дали беше същия, може и същия да беше. Да, му викам, прати го, абе, викам, брат, ще вземат да ме претрепат, вика, за това нещо. Викам, бе, ти сега ще вярваш ли в Бога или няма да вярваш? Той вика, добре, ще вярвам. Написа той текст меседжа и му го праща и он му отговаря веднага, ти какво сега, заплашваш ли ме? Още понеделник, вика, ми даде парите. Той реши, че той го заплашва, сигурно, че някой зад гърба му стои. Няма значение какво мисли, разбираш ли? Важното е обаче, че Бог действа и му даде още понеделника парите, всичките му ги даде. И той вика, брате, слава на Бога, викам, то проработи, ама ако знаеш колко се притеснявах, вика, да не вземат нещо да ми направят. Викам, не бой се, брат ми. Божието слово, виждате ли колко е силно словото на Бога? Така че ние трябва да се научим да воюваме с него. После казахме за вярата, говорихме. За молитвата, искам само да ви покажа един стих за молитвата, да видите колко е. Значи Матей 26:53. Матей 26, това са се оръжие. Матей 26:53. Вижте жена ми. Стои с химикалка и с такова и си записва. Аз като проповядам, тя не ме гледа като нейн мъж. Разбрал е, че не съм нейния мъж, когато съм за тамвона. Има разлика. Така. Или мислиш, че не мога, значи тук Исус каза, върни ножа си на мястото му, на Петър му казва. Петър реже уши, браче.
Той искаше да му отреже главата, ма не успя. Му отреза само ухото. Това е компромисен вариант, нали? Нашия Петър, сериозен, иска да воюва по плът, обаче Исус казва, върни ножа си на мястото му, защото всички, които се залавят за нож от нож, ще загинат. И после казва, или не мислиш, че не мога да се примоля на отца си, той би ми изпратил още сега повече от 12 легиона ангели. Сега тук това, което казва Исус е, ама после казва, но как биха се сбъднали писанията, че това трябва да бъде така? С други думи, Исус казва, ако не беше писано в писанието, че аз трябва да взема да ме пленят и да взема да умра за греховете, щях да се помоля на отца. Какво казва? Да се помоля, това е молитва. И той още сега щеше да ми изпрати повече от 12 легиона ангели. Някой казва, че един легион е 6000, други, че е 10 000. Аз намирам само 2000 като минимум, защото свинете бяха 2000. Всяка свиня влезе по един демон, значи поне, нали, поне по един. 2000 свине, 2000 демона, ако са по две, по два демона в свиня, 4000, ако са по 3, 6000, нали разбирате? Свинете там, аз съм малко математик. Изчислявам, аз като адвентистите, обичам с калкулатора да ги смятам. Добре. После ще ме разправя за адвентистите. Така ли? Подбичам, да. Те смятат, цялото откровение на Йоан са го сметнали. Кой кога идва, кога си отива, всичко е ясно. Та и аз като тях с калкулатора, като работех в банката, всеки път, когато имах свободно време, изчислявах. Както, например, случая с този слуга, дето прости, пък други не искаше да прощава. 18 глава на Матей. И, нали, бяха някакви суми пари там. И аз намерих какви са сумите парите и ги делих едно на друго и се оказа, че на първия слуга му е простено 666 пъти повече, отколкото на другия. И то в период. Близо 700 000 пъти. И тогава това ме накара аз да простя. Защото и аз имах един проблем. Викам сега, ако аз трябва да простя 1 евро или 1 долар, Господ на мен ще ми прости 700 000 долара. Това изглежда добра сделка. Викам, я да бързам аз да прощавам. И като има да простя някой, викам, слава на Бога, че има на кого да прощавам. Халелуя! И Господ на мен да ми прощава. Разбираш ли? Защото къде е 1 долар, къде е 666 цента и 66 в период. Нали? Слава на Бога. Да, така, изчисляваме ги, но нека да се върна на молитвата. Вижте какво казва той. Да приемеме, че легиона е от 2000 ангела. Говорим сега за ангелски легиони, не за демонични легиони. Ангелски легион. Той каза повече от 12 легиона, значи 12 по 2, 24 000 ангела, повече от 24 000 ангела, още сега Отец ще ми даде. Какво ще кажете за тази армия? В резултат на молитва. Той каза още сега мога. Значи ние можем да искаме ангели от Господа, да ги изпраща в дома ни, да ги изпраща на работното място. Да ги... За какво са ни тези ангели? Ами Еврей 1.14 ни казва, че те са служебни духове, изпращани да слугуват на тези, които ще наследят спасение. Значи това са слуги, духове, слуги, които Бог ни изпраща да ни слугуват. Каква чест? Ние като принцове и принцеси си имаме слуги. Ама не хора, а духове. И като няма около тебе хора да ти слугуват, вземи поиска от Господа ти даде ангели да слугуват. Няма недостиг. Те са безкраен брой. Цялата работа е, че няма кой да ги поиска. Защото ние като християни смятаме, че ако е рекал Господ, ще стане. Ние се сме на така. Ако е река, ако е Божията воля, ще стане. Ние сме се така. И затова е до там е докарана работата. Защото Господ казва, ти кажи с устата си. Ти заповядай в името на Исус. Каквото и да поискате в Мое име, казва, ще го направя, нали? Значи ние трябва това име да го използваме, ние трябва да използваме тая власт, която имаме, да извикваме онова, което не съществува. Да,
да изпраща Господ и ангели при нас. После ти ангели воюват, те са войска. Ангелска войска. Помните ли Елисей? Гледаме Елисей, какво става с него. Какви чудеса стават. Какво... Отива Елисей и в Дотан и града е заобиколен от вражеските войски и вече ще става каквото ще става. Слугата се събужда, хваща се за главата. Алеле, господарю, какво ще правиме? Загиваме! Елисей се събужда и вика, що ме будиш толкова рано, бе, Гези? Не можа да се научиш да вярваш. Ей, момче! Господи, я му отвори очите, за да види, че уния, които са откъм нас, са повече и са по-силни от уния, които са откъм тях. Господ отговори на молитвата, отвори му очите. Гези видя какво видя. Огнени коне и колесници, цяла армия, легион, ама не около града. Защото врага беше около града, около Елисей. Елисей беше центъра, главнокомандващия. А те бяха около него. Той казва какво ще става. И какво казва? Боже, преди съм си измил зъбите, нали, не съм станал, преди съм пил кафе, които пият кафе, нали. Порази ги, вика, враговете със лепота. Скромна молитва. Тук става въпрос за стотици хиляди хора, нали, да кажеш. И той още не е станал, дето се вика. И молитвата му не е 3 дена и 3 нощи, с 2 седмици пост. Той става от леглото. Порази ги с лепота, цялата армия сляпа. Става Елисей, каза, айде момчета да ви вода при царя. Взе ги и ги заведи слепи при царя. Царя вика, да ги убие ли, вика, господарю, да ги убие ли. Той каза, бе, какво ще ги убиваш, бе, не виж, че са пленени. Какво ще ги убиваш? Я им служи да хапнат на момчетата, да пинат, да хапнат и да си ходят. Сложи ги да седнат, Елисей се обърна пак към Бога и проведе най-голямата изцелителна служба на всички времена. Господи, отвори им очите! Стотици хиляди хора получиха зрението си в един миг. Той вика, момчета, хапвайте. Те не смеят нищо да кажат на Елисей. Седнаха, хапнаха, айде сега. Много поздрави на вашия цар. Царя не посмя повече да изпрати войските си. Защото видя, че борбата, войната е на съвсем друго ниво. Един човек победи цяла армия. Ама защо? Защото не един човек, а един човек с огромна армия около себе си. Не е въпроса колко си голям, колко си силен, какви мускули имаш. Въпросът е каква армия водиш със себе си. Като ходиш с голяма армия, например, Джон Уесли едно време с един кон. 10 000 групи основал, по 10 човека, 100 000 човека. С едно конче. В десния кубур Библията, в левия кубур песнарката. И с това нещо, като влезе в някоя провинция, не в града, в провинцията, хората, още докато влиза в провинцията, хората почват вече да плачат и да се покайват, преди да отиша още да говори. Щупил се кръка на коня му, той се помолил, Господ изцелил кръка на коня и продължил нататък. Обаче, той човек се е движил с армия със себе си. И ние трябва да ходиме с Божията армия. Какво казва в псалма, какво се казва? Мисля, че беше 37, 4, 5, някъде там. Или 34:7, някъде там беше. Казва, ангела на Господа е направил стан около ние, които му се боят и ги избавя. И аз съм се чудил, как може един ангел да е направил стан около мене, се едно и така да се върти? Не, той е ангел с армия. Нали, защото това са военни единици. Той е главнокомандващ. С армията си е направил стан около нас. Както и в Псалм 139, стих 5 се казва, ти си пред мен, ние имаме една такава песен, ти си зад мен и около мен, и ръката ти е върху мен. С други думи, Господ ни е заопиколил с ангели. И ние трябва да се научим, че вярата, молитвата, словото освобождават.
тези ангелски легиони в живота ни. Сещам се за Исус в Марк 1 глава, се казва, като беше в пустинята и постеше, беше с зверовете и ангелите му слугуваха. Това на мен ми говори, че когато постиш, ангелите ти слугуват. Това е борба на духовно ниво. Ние често пъти мислим за демоните, то демон тук, демон отдолу, демон. Наистина много демони има, обаче ангелите са повече и са по-силни. Ако ние знаем да активираме ангелските легиони посредством оръжията, които са ни дадени, ние ще бъдем повече от победители чрез Исуса Христа. И накрая ще завърша с един псалм, може да ви го дам даже за домашно. 149 от 6 до 9 стих. Ще ви го кажа с две думи, така после ще го разгледате в тая светлина. Там се казва, че хвала беше в устата им и меч остър от двете страни в ръката им за Божиите светии. Значи хвала в устата, меч остър от двете страни в ръката. Говори за словото. Хвала и слово. Хвала и слово. Хваление и слово. Хваление и слово. И после се казва да вържат царете им. Благородните им. Говори за духовните сили. Да дадат възмездие на народите, на племената. Да вържат царете им, да вържат благородните им с железни окови. Нали? И казва после да извърши на тях писания съд. Тази чест принадлежи на всички негови свети. И забележете какво нещо се получава. Чрез меча на духа и чрез хвалата, ние сме в състояние да връзваме силите на тъмнината с железни окови, казва. Да ги връзваме, нали, казва, връзвайте, развързвайте, връзвайте, развързвайте. Квото вържете на земята ще бъде развързано, квото заключите ще бъде заключено, квото отключите ще бъде отключено. С други думи, връзваме, развързваме, отключваме, заключваме, ние определяме. Властта ни е дадена. И казва, тази чест принадлежи на всички негови светии. Каква е тая чест? Да извършваме писания съд, онова, което е писано в Библията. Имаме право да вземем това, което писано е. Господи, писано е на база на това, което е писано. Матей 18, 18 стих, заставаме на Словото, стъпваме на Словото. Каквото вържите на земята, ще бъде вързано на небесата. Стъпвам на това Слово. И на база на това Слово, връзвам тия сили на тъмнината на това място. Развързвам вързаните хора. Въз основа на Божието Слово в името на Исус. Нали? Освобождаваме ангелски легиони. Да действат. Изпрати ги, Господи, заповядай на ангелите си за нас, да ни пазят във всичките ни пътища, на ръце да ни носят, да не ударим у камък ногата си. Да настъпвам лъв и аспид, млад лъв и змия. И така, използваме оръжията и трябва да сме агресивни. Молитвата не е само Боже, молитвата е и дяволе. Разбираш ли? Едната искаш от Бога. Другата, заставаш в позиция на власт, ей, в името на Исус, нали, заставаш, конфронтираш. Покорявайте се на Бога, но съпротивете се на дявола. И дявол какво ще направи? Ще бяга в ужас от вас, казва оригинала. В ужас, in terror на английски. Ще бяга от нас. Ама, ако му се съпротивиш. Ако не му се съпротивиш, го оставяш, той да действа. И ние взимаме това нещо и започваме да воюваме в името на Исус за себе си, за семействата си, за децата си, за потомството си, за бизнеса, за служението, за църквата. Трябва да станем войници хора. Моята съпруга, вижте каква нежна душица е. Значи тя къде пак попадна на такъв човек като мене? Дълги години не можеше да разбере за какво става въпрос. Обаче най-сетне разбра, че ако не се започне да се воюва, работата няма да стане. И като я видиш сега, става и почва да воюва. Връзва, развързва, воюва вкъщи. Тя по-сериозна от мене. Значи тя е толкова сериозна, като вземе
сериозно, има си час, в който всичко си го прави, просто сериозно. Сериозен воин си имаме в къщата. Воюва всеки ден, прилага кръвта на Исуса Христа върху цялото семейство, дух, душа и тяло. Всеки ден изисква, воюва и видя, че няма да стане без воюване. Не е приятно да воюва, никак така да държи меч в ръката, предпочита четката да държи пред меча, нали? Платното да рисува на него, обаче трябва да се хване меча на Духа Божието Слово и да се воюва. Не е приятно, обаче е здравословно. За вас и за вашите семейства. Бог да ви благослови в името на Исуса. Амин.